Dreamer, днес започвам моят седмичен влог. Изглеждам така вече есенно, защото навън е толкова студено и вали. И си обувам и ботите и излизам. Днес съм на няколко събития, ви идвате с мен. Ще бъде натоварен ден, така че надявам да ви бъде интересно. Първото събитие, на което отиваме, е на Апивите. То ще се проведе в ресторанта на Дани Спартак. Добра година! След двете събития. Не съм си свалила шапката, защото навънка валеше и тя ме спаси всъщност, но косата ми със сигурност изглежда по-добре с шапка в момента, така че реших да запазя. Въпреки, че съм си вкъщи, исках да ви дам няколко апдейта. Първата добра новина е, че току-що ми се обадиха от монтажистката фирма, която ще ни монтира плотовете. Казаха ни, че могат да дойдат още утре да ги сложат, което е чудесна новина, защото ние ги чакаме вече почти две седмици, а реално часът ни за поставяне е записан в края на юли и го записахме за най-близка дата 27 септември. Така че това е една седмица по-рано, като нас ни врежда прекрасно. Утре ще дойдат да ги сложат, това е добрата новина. И сега реших да ви дам един малък апдейт за това какво случва с Котана и с нейното здравословно състояние. Искам да благодаря първо на всички, които ми писаха в Инстаграм, когато споделих, че Котана не се чувства добре и че е на антибиотик. И благодаря за пожеланията и това, че се интересувате от нея. Това, което обаче тогава може би видяхте в първото видео, че аз бях много афектирана след взимането и на кръв. И тъй като така и не успях да се успокоя, тъй като не знам, понякога имам такива усещания, че нещо не е както трябва, че нещо има още какво да се направи, да се види. И това усещане в мен остана от този ден, в който взеха кръв. И въпреки, че съгласихме на лечението с антибиотик, не чувствахме, че всичко е наред. Боби беше по същия начин, така че потърсихме второ мнение на ветеринар. Наш познат, който работи в друга клиника. Като искам да кажа, че първата клиника, в която заведохме Котана, е клиниката, в която винаги сме водили. Там са и поставени ваксините, там е обезпаразитявана и там е кастрирана преди 6 години, преди 5-6 години. Но за първи път Котана има здравословен проблем и това беше за първи път, когато се обръщаме към тях с някакъв проблем. Показахме изследванията на втория ветеринар, който потърсихме за мнение. И първото нещо, което той забеляза е, че едно от изследванията на бележката пише, че е за куче, което той каза, че не може да коментира дали са правилни самите показатели, тъй като може да е печатна грешка, но може и да е съвсем друг тип грешка, която самите показатели вече да не се показват правилно, съответно за куче или котка. Така че тя по тях не може да коментира нищо. По другите каза, че наистина има възпалителен процес, тъй като стойностите на белите кръвни телца са високи, но според него не е трябвало да се лекува с антибиотик, преди да се открие причината за това възпаление. Според него и негови опит би следвало да направим допълнителни изследвания, преди да изпишем лекарство на животното, което може да затормози черния дроб и бъбреците и да не знаем какъв всъщност е проблема с животното. Така че отчитам като наша грешка това, че бях под много силен афект, бях страшно притеснена и се съгласих на лечение, с което аз самата тогава не бях много сигурна, защото за мен също е странно да не знаем какво лекуваме и да го лекуваме с антибиотик, но тогава ветеринарите в първата клиника му успокоиха, че антибиотика е широко спектърен и каквото и да има, щяло да й помогне. Аз притесня, че наистина нещо има. Приех лечението и го взехме на сериозно. На всеки 12 часа и даваме антибиотика, даваме имуностимуланти, но както ви казах, това колебание в мен, че нещо не е както трябва да стана и този ветеринар всъщност го потвърди, затова още утре Котана отива на нови изследвания в друга клиника, където ще я прегледат и ще направят не само кръвна картина, надявам се този път за котка,
И също така ще и направят и ехографски преглед, ако се наложи скенер. Тя не знам как ще го преживее, честно казано. Аз малко се притеснявам, защото тя реагира много бурно, много е притеснителна. И от клиниката ни предложиха да сложат мускулна инжекция, която да я успокои, за да може да я направят прегледа, тъй като тя няма да разреши да я преглеждат. Тя наистина много се страхува от непознати хора и единствените хора, на които дава да докосваме, са ние двамата с Боби. Много рядко, когато вкъщи имаме гости, тя си избира много внимателно хората, при които отива, които допуска до себе си и които разрешава да я докосват. Винаги е била такава, това е част от характера, но в случая за лечението ще представлява трудност, така че вероятно ще се съгласим за тази инжекция, за да могат лекарите да си свършат работа и реално да разберем откъде идва това възпаление, има ли някакъв друг проблем и излекували ли сме го с този антибиотик, който Котана вече пие, мисля, че четвърти или пети ден, трябва да видя още колко дози остават. Като цяло допусна грешка за това, че реагирах емоционално. И в притеснението си съгласих нещо, което ако бях в пълна кондиция, нямаше да се съглася, щях да потърся веднага второ мнение. Това, което искам да дам като съвет на всички, които в момента преминават през нещо подобно, без значение дали е като в нашия случай за животинче, за което много обичате и много се грижите, или за детенце, за близък, или за дори вашето здраве, да не взимате прибързани емоционални решения и да винаги да търсите второ мнение, защото, както видяхте, при нас това може да ни изиграе лош шега. Да, може наистина лечението да помогне, но може да ни изиграе много лош шега, ако наистина открием кой е основният проблем и след това просто го оставим да се развива с времето, мислейки, че антибиотика е помогнал. Просто тогава бях много емоционална, други неща се случват при мен междувременно, които ме държат на ръба и това с Котана и проблема с здравето и ме пречупи емоционално. Така че като казвам, че не бях в кондиция, имам предвид, че емоционално не се чувствах добре и това беше просто преломен момент. Ако бях в нормалното си емоционално състояние, щях да подходя много по-аналитично и нямаше да взема такова прибързано решение, щях да заведа веднага в друга клиника, а не се съгласявам с лечение, в което и аз самата не бях сигурна. Но винаги съм смятала, че специалистите трябва да им се доверяваме, тъй като те разбират от работата, но понякога трябва и да следваме инстинктите си и вътрешния си глас и когато той ти казва тук нещо не е както трябва, тук може да се направи повече, наистина да го слушаме и мисля, че този път беше един от пътите, в които не послушах интуицията си и потърсих по-късно мнение и сега виждам грешката си отстрани. Надявам се този път лечението в новата клиника и изследванията да минат малко по-добре. Аз вероятно отново няма да влизам с нея, защото, честно казано, все още ме гони спомена от първото взимане на кръв и мисля, че ще ми остане като травма това нещо. Не знам, сигурно не ви се струва нормално да реагирате така, обаче аз не мога просто. Така че ще ви държа в течение какво се случва с нея. Тя в момента спи. По принцип изглежда спокойна, изглежда нормално, активна е, сутрин се закача, хапа нормално, пие водичка, но от 2 дни с диария и това е нещото, което също ни притесни, тъй като откакто пи антибиотика я получи, преди това никога не е имала. Или поне много са били редки случаите за всичките 6 години, в които имала някакви стомашни проблеми. Така че се надявам сега да открием проблема какъв е. Надявам се да е нещо, което можем да отстраним лесно и да не я измъчваме допълнителни процедури и неща, защото, както ни обясниха, котките изключително много се влияят от ситуацията покрай тях, от средата покрай тях, стреса, също като хората и те са такива душички, които им се отразява на здравето, така че се надявам този път да е малко по-спокойно, да успеят да и направят изследванията без сериозни травмиращи моменти. Така че стискайте ни палци и като заведем, след това ще ви кажа какво са ни казали, какво се е случило и как е протекло. Съжалявам, че може би тона на видеото не е такъв, какъвто в принцип сте свикнали, малко по-приповдигнат, но в момента съм в такъв период явно. Така че стискайте ми палци да премина по-бързо през него. И надявам се Бога ни да има щастлив край, в който всички сме спокойни, сме си вкъщи и сме здрави. За сега ви оставям, имам да свърша малко работа. След това съм на лекар, след това съм отново на събитие на Дайхман. Те ще представят новата си есенна колекция, а утре с тях имаме фотосесия, която ще заснема. Много интересна есенна фотосесия, която мисля, че ще ви допадне много, защото не само, че ще направим един разкрасяващ ден за една от моите последователки с грим, прическа, тоалет и фотосесия, но и аз имам някои много интересни идеи. Надявам се утре времето да е с мен, защото днес е страшно студено, да ноуте, да поне да не вали, за да можем да направим снимките. Така че, може би ще го отделя в отделен влог. Мисля, че така ще е по-добре, ще е по-подредено и ще се включа два вечерта, когато се прибера и когато вече сме завели Котана на лекар. Ако има нещо друго преди това, отново ще изподеля, но такива са ми плановете. Утрешния ден просто ще бъде в отделен влог или поне частта с фотосесията, за да може да видите как се случват нещата зад кадър, каква е моята идея, как съм я осъществила. И всъщност да видим, ще се осъществили, тъй като тя е идея в главата ми, но да видим как ще стане в реалността, дали ще се
получи така, както си го представям. Работиме с много готин екип, утре ще видите кои са хората. И да, това е за сега. Ще си направя един чай, ще си направя нещо за хапване, защото не съм яла нищо цял ден. Само един сок от селена, само вече 1 часа. Честно казано, имам нужда да хапна нещо, просто не са толкова набързо ми започна деня. И така, това са нещата покрай нас в момента. Така, здравейте, днес е събота, вчера не съм се включвала, защото вчерашния ден ще го видите в отделен влог, ако вече не сте го видяли. Не знам кое ще публикувам първо, зависи как ми е графика. Та, вчерашния ден ще го видите в отделно видео, защото беше много вълнуващ, изпълнен с много интересни неща, така че реши да го отделя, за да не става този прекалено дълъг. Но, освен че вчера прекарах един прекрасен ден с Дайхман, има и още нещо, което исках да ви споделя, а именно, че вчера най-после ни сложиха плотовете. Чакайте да седна. И също така исках да ви апдейтна, че вчера заведохме котана и в Централната ветеринарна клиника. Вчера Боби цял ден общо се занимаваше с тези неща, така че я заведохме там, както ви казах, за второ мнение, където я прегледаха изцяло, направиха и всички необходими изследвания, нови кръвни изследвания, прегледаха с ехограф, обръснали се и цялото коремче и гърдичките, за да могат да прегледат хубаво. Изобщо тя прекара при тях половината ден. Много им благодаря, защото бяха супер мили с нас и супер мили към нея. Т.е. към Боби и към нея, тъй като аз за съжаление не успях да присъствам, тъй като имах работен ангажимент. Но те ни казаха, че за момента всичко изглежда добре, котана е малко притеснена и оплашена заради цялата ситуация с изследванията, но изследванията и са добри, нямаме място за притеснение, освен някакви неща, които трябва да следим, тъй като тя е с малко наднормено тегло. И общо взето съм много щастлива, защото ми олекна, като ми казаха, че вече всичко е наред. Не успяха да ми кажат откъде е била инфекцията, която открихме в предните изследвания. Те казаха, че в момента няма инфекция, дали преди това е имало или се е повлияла от антибиотика, е друг въпрос, но няма как да знаем, за съжаление, в момента. В момента знам, че в настоящото състояние всичко е наред. Така че съм много щастлива. Вчера котана беше много нещастна, обаче искам да ви кажа, че много се ядосала от това, че е трябвало да търпи всичките тези неща, пък и те си сложили една мускулна инжекция, за да може да се отпусне, тъй като не им е разрешавала да прегледат, така че не е било много приятно, даже да не кажем, изобщо не е било приятно, само че е за нейно добро, така че благодаря им, чудесна работа и мисля, че от тук нататък ще водим котана там, поне за момента мислят те да поемат нейните грижи, вероятно и Лори ще прехвърлим там, тъй като тя беше в старата клиника, в която водехме котана. За момента мислим така да процедираме, пък за напред ще видим. Вие може да ми ставите коментар, ако имате домашни любимци в София, къде ги водите на лекар, на кого се доверявате, защото за мен е важно не само хората да са професионалисти, но да имат отношение към самото животно и към нас като собственици. Така че ще се радвам на вашите съвети. Получих добри отзиви за клиника Green Do, но всъщност не съм ги проучила по-сериозно, така че ще се радвам да ми кажете вие къде водите вашите любимци. И така, за котана това бяха добрите новини. Сега ще ви покажа, вчера ни поставиха дървените плотове, които сложихме в кухнята, които избрахме за кухнята, вече са сложени. Отново нищо не е довършено, разбира се. Сега ни остава фирмата, която изработи проекта и останалите шкафове, да дойдат и да сложат втората част от шкафовете, които ще са на втория ред отгоре реално. Но те ще могат да ни кажат кога ще дойдат, едва в понеделник, тъй като са и почивни дни и така нататък. Вероятно към края на седмицата или началото на следващата ще дойдат. Така че ни остава една седмица още на кашони и аз съм супер нетърпелива. Също така се отказахме от първоначалната идея за гръбчета. Бяхме избрали едни гръбчета, след това вчера след като монтираха плотовете се отказахме от тях. И днес, всъщност за това беше взет целия ни ден и затова се включвам чак вечерта, всъщност сега вечерта, не знам дали ви може да знаете. Освен всички останали задачи, които трябваше да свършим днес, въпреки че е събота, имахме много ангажименти. Един от тях беше да вземем нови гръбчета. Какво сме избрали ще ви покажа утре, когато момчето дойде и ги сложи. Но не е това, което първоначално искахме, а по-скоро нещо, което избрахме днес. И Боби много хареса, аз имам леки колебания. Но ще ви кажа какво мисля, когато ги видя сложени, когато ги видя как изглеждат. А сега нямам търпение да ви покажа и плотовете. Много ми харесва как станаха. Точно такова нещо исках. Лори е в моя компания, котана спи в гардероба. Както ви казах, тя ни е сърдита. Сега ще ви покажа плотовете. Ето така изглежда мивката, вече виждате зад нас. И ето тук е другия плот. Вече не са само шкафове, да чакайте да оставя Лори. Ето така вече изглежда всичко. Това ще е дървения плот, който ще ползваме. Тук ще има още неща, които ще се сложат. И да, така изглежда в този край.
Ето така изглежда полата тук. Спряхме се на тази мивка, защото разполагаме с изключително малко пространство, за да може да сложим миялната. Тук се оказа, че трябва да използваме по-малка мивка. Решихме да направим този компромис, защото искаме да имаме миялна вкъщи. Така че за момента избрахме тази, не за момента, всъщност за винаги, или поне докато не направим нов ремонт, избрахме тази мивка. И на мен лично ми харесва. Всъщност е дълбока, единственото е, че е по-тясна, но се надявам... Надявам се да свикнем с нея. Старата ни беше някъде, ето до тук стигаше старата. Или е така до тук. Айде е така до тук някъде беше старата, така че почти с една педия по-малка е, но това беше един от компромисите, които трябваше да направим, за да имаме миялна, иначе нямаше къде да сложим. Просто, за съжаление, не разполагаме с цяла кухня, която може да обзаведем, а трябваше да работим с много малко пространство, но пък съм много щастлива. За съжаление, разполагаме с малко пространство, което трябваше да използвам по максимално добър начин, така че се радвам, че вече ще имам шкафове. Тук помните, че преди беше бар плот, вече имаме шкафове. Преди реално имахме шкафове само ето тук и ето тук. А сега вече ще имаме и тук, и от другата страна отгоре, но ще ви покажа всичко в отделното видео, когато вече всичко е. А предполагам, че виждате, че не сме си сложили още шторите, които искаме. Все още не сме ги сложили, защото се оказа, че имаме проблем с дограмата. Дограмата ни е изпуснали, не знам какъв е точно термина. Появи се влага между стъкло пакета. Дано се изразявам правилно, дано сте ме разбрали, но веднага се свързахме с фирмата, която ни ги монтира преди един месец и трябваше да ги изчакаме да произведат нови стъклопакети и да дойдат да сменят двата, които реално дадоха дефект. Мисля, че дефект се води, така че за това все още сме с тези хартиени штори, за да може те да сменят дограмата. Така че все още сме в търсене на штори за кухнята. То реално се води кухня, но ние в кухнята и хола. Колебаехме се между обикновени штори и такива, които са ден и нощ. Бях ви питала в Инстаграм и много от вас гласуваха с смесено мнение. Много от вас казаха, че са страхотни ден и нощ, че са с такива вкъщи, че са много доволни. Дадоха ми и препоръки за фирми, но пък едни 30-40% от вас казаха, че не им харесват и че не са им свършили работата, която са искали да им свържат, но тук има и голямо но, че на нас не ни трябват за спалня, на нас ни трябват за кухня, хол всеки дневна, така че все още обмисляме този въпрос и когато приключим вече финално и знаем, че е време за штори, вероятно ще сложим ден и нощ, но ако имате някакви съвети по този въпрос, може да ми оставите коментар отдолу. Сега аз се заемам с четене. В момента съм започнала нова книга «Ти си върхът» на Джен Синсеро. Аз вече започнах и съм в началото. Честно казано, очаквах повече. Много ми е високопарна, много ми е странен стила и много ми напомня на «Момиче, измисли лицето», която ми допадна, обаче всъщност не много. И ще видим как ще продължи нататък. Ще я прочита, защото много хора препоръчват, но за момента съм със смесени чувства. Най-вече заради стила и просто повтарянето на едни същи неща. Не знам дали е нещо, което ще извлека нещо ново от нея, но все пак имам още доста страници, така че няма да се давам финално на нея, може пък накрая да ми хареса. Така че сега сипам една чаша вино и сядам да чета. Боби навън с приятели, така че аз съм сама с двете животни, едното сърдито в гардероба, другото вилнее и постоянно иска внимание. Така че ако я чувате, да, тя е. Така. И също така искам да ви кажа, че ми е супер студено тези дни. Откакто се влуши времето навън, тук в нас е много студено и аз вече съм си с зимното екипче за вкъщи, което е от Avon от миналата година. Много си го харесвам, защото е такова поларено ли се води, не съм сигурна. Просто е малко по-дебело, много е топло и е от две части, има долна и горна част. Май се водеше пижама, обаче аз си го нося просто за вкъщи. Даже до магазина слизам с него. Много ми харесва. По принцип знаете, че не нося анцузи и такива неща, но пък ето такива неща много ми харесват. Така че ако знаете къде продават подобни екипчета за вкъщи, екипче за вкъщи, прозвучах като фалш груба, може да ми оставите коментар, защото бих искала да си купя още няколко такива неща. Знаете, че аз работя от вкъщи, голямата ми част от времето е прекарано вкъщи, освен ако нямам някакви срещи или събития. Така че реших, че мисля да си купя поне още едно или две неща, които да нося вкъщи на подобен принцип, тип горно и долно, или някакви свичери, не знам, може да ставите коментар отдолу, ако сте виждали такива неща на достъпни цени, къде сте ги видяли. И това е което исках да ви кажа за момента. Съжалявам, че днес не снимах, докато обикаляхме по магазините и докато търсихме различни неща, но просто имахме да връщаме неща в IKEA, после да пазаруваме други неща. И така, това, което исках да кажа тук е, че си бяхме платили за монтаж на гръбчетата, които бяхме взели от IKEA, но не ги монтирахме и върнахме и гръбчетата, и също така фирмата
от монтажа ни върнаха и парите за монтажа, който не сме направили. Така че ако и при вас има някакви подобни ситуации, да знаете, че и за монтажа може да си вземете паричките, да не харчите излишно неща, които няма да използвате или услуги, които няма да използвате, си ги плащате. Бяха много мили всички и имаме още някои неща, които трябва да се купят основни и по-обемни, но вече нещата върват към своя край. И се надявам скоро тази ситуация с кашоните срещу мен, която ей сега ще ви покажа как изглежда, да не я виждам повече. И мисля да си почина с ремонтите за известно време, защото този ми дойде в повече. И то не е толкова самия ремонт, колкото чакането между всяко едно отделно нещо да се случи. Така че оставям ви, сядам да чета и ще се видим отново утре, когато всъщност не знам какво ще правим, обаче може би ще има нещо интересно. Другата седмица на Боби майка му ни идва на гости. Може би ще виждате във видеята. Не знам. Ще ви държа в течение. Ето как изглеждат нещата в момента. Кашони, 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 пакети. Кашони, кашони, пакети. Неща, които трябва да махнем. Изобщо красота. Така, аз съм готова. Вино, книга и черен шоколад. Искам да ви покажа новите ми любими шоколади. Оф, той се е натрошил много, но ще се опитам без да направя мазло да ви го покажа. Рошен, всъщност, много интересен факт, когато бяхме в Украина, влязохме в техния магазин, там са супер луксозни магазините, има много видове шоколад и след това, когато се прибрахме в България, започнах да ги виждам в кварталния магазин, искам само да видите колко струва. Лев 75 в квартален магазин съм го открила, предполагам, че ако има и в големите вериги, много ми харесва, пробвала съм вече някои видове и това, което ми харесва е, че са с високо съдържание на какао и няма мляко в тях, така че ви ги препоръчвам. Този с Усама много ми харесва, този с лешниците, има такъв и с лешници, който също много ми харесва, а ето този всъщност с сливите, ето сега ще ви го покажа, ето този не ни хареса, нито на мен, нито на Боби, но пък всички останали до сега са ми допадали, явно нещо в сушената слива не ни допадна, но определено този с Усама се нарежда сред любимите ми, тъй като аз обичам шоколади с ядки. Така че да, и да. Все още съм на бяло вино, но съвсем скоро минавам на червено, защото навън е адски студено и дори в момента съм си сложила лед и частта е супер студена и ми измръзват ръцете. Така изглежда шоколада с Усама вътре, е супер вкусен и много хрупкав. Аз просто обичам хрупкав шоколад, може би затова ми харесва толкова да е с ядки. Здравейте, извинявайте, че съм без грим, но днес в неделя реших да прекарам деня в работа и да не се гримирам, тъй като нямаше да излизам никъде. Затова съм и без вежди. Съжалявам, след малко ще си сложа и маска и това също е една от причините, поради които не си сложих грим. Прекарах целият ден на компютъра, обработвайки влога, който беше седмичен влог от нашата годишнина. Трябваше да го кача днес в 10, но ми отне около 6 часа да приключа с него, защото компютър ми постоянно забиваше, не знам какво става в последно време. За втори път ми се случва също нещо, ми се случи и когато обработвах влог от Киев, който също беше доста голям, обхващаше много голям период от време, имах много файлове, явно това е причината и той просто не може да смогне на програмата и на многото файлове. Не знам, Боби трябва да го погледне и да видим какво ще правим с него, но като цяло не очаквах, че ще ми отнеме цял ден и ми отне. Влогът е готов, качен е и вие вече го виждате. Ще ставя линк към него долу, ако искате да го гледате. И общо прекарах целия ден пред компютъра. Очите ме болят, главата ме боли, гладна съм, тъй като не съм яла почти нищо. Също така имахме и майстор вкъщи днеска, който довършваше някакви неща в кухнята. Не е все още слагането на последните шкафове, имаше още някои довършителни неща, които трябваше да се направят. Има и още, затова Боби излезе, за да отиде до Икея и Практикер, за да вземе някои неща, които ще са ни необходими. Затова Боби отива да гледа матч с приятели и когато се прибере, аз трябва да съм готова с вечерята. Днес реших да приготвя паста. Имам си вече любима рецепта за сос, вече си приготвям соса, не си купувам готови. И честно казвам, както го правя, почти никъде не ми харесва соса толкова много, колкото този, който вкъщи си приготвяме. Днес ще приготвя малко по-интересна паста, соса си е този, който по принцип правя, но пастата е във формата на обувки, ще ви я покажа след малко и отблизо. Тя беше част от подаръците, които получих на събитието на Дайхман миналата седмица и реших днес да я оползотворя. Така че се заемам с приготвяне на вечерята. Няма да ви показвам сега рецептата, но ако искате да видите все пак и
ви е интересно да знаете как точно да приготвим, оставете коментар и ще го заснемам в отделно видео. Искам и да направя видео с есенни рецепти и тази седмица ще експериментирам малко повече, тъй като искам да тествам някои неща, които видях сред любимите ми канали и блогове, така че накрая мога да ви подготвя и някакво видео с любимите ми есенни рецепти, не само за сладки, но и за солени неща, тъй като аз често казвам не съм фен на сладките, знаете, че не ям много сладко и в този случай това е черен шоколад или нещо подобно, така че ще има по-скоро солени неща. Ако искате да видите такова видео, ми оставете коментар отдолу, тъй като все още се колебая какви есенни видеа, освен декорации, искате да видите. Искам се да направя вечерна рутина, една такава малко по-уютна вечерна рутина, но ми оставете коментар дали на вас ви се гледа. Ето така изглежда пастата във форма на обувки, която сега ще приготвя. Аз заемам с соса и ви оставям. Лори откачила, на Боби майка му пристигна и тя не спира да удее. Успокой се. А ето това са частите на новата ни холна маса. Боби отдавна ми беше обещал, аз отдавна исках такава, но той в началото отказваше. Накрая се оказа, че вече не я предлагат в черно и затова днес, като я взехме, днес я изпръска с черна боя, черен спрей и я остави да изсъхне отвън и сега ще я сглоби, надявам се тази вечер, за да ви я покажа. Сложихме на Лоринда нова къщка и тя се разсърди, много мрази да и слагат такива наградници, защото ни харесва. И сега сърдита се паркира на двете възглавници. Миленкото. Так са ми го обръснали и розовия шкембак. Мишо, покажи розовия шкембак. Здравейте, Дари Мари, днес е сряда. Последните два дни не съм снимала, защото ги прекарах само вкъщи, понеделник и вторник. На Боби майка му ни е на гост. Имах страшно много работа на компютъра, успях да наваксам по някои проекти, по които работя в момента. Така че скоро ще видите много интересни неща, много вълнуващи, така че стойте на линия. Сега съм тръгнала към Paradise Mall, където отивам в магазина на френската марка за бельо е там. Тъй като ще участвам в тяхната кампания, трябва да си избера продукти, които да взема, така че видвате с мен, ще изберем заедно. Става въпрос за бельо, разбира се. Сега се обличам, отново съм с дебел пуловер, защото навънка времето е супер мрачно. Искам да ви кажа, че тези дни почти не съм излизала от къщи и нямам и желание, защото когато навънка стана толкова мрачно и студено, изобщо не ми се мърда никъде. Но това е за сега. До вечера сме на едно много интересно събитие. Какво е то, ще разберете малко по-късно. И тъй като не съм с много малко грим на лицето, реших да сложа червено червило. Ще използвам това от новата серия на Avon Power Stay 16 часа. Цвета е Resilient Red. Изглежда много добре, вече изсъхна и не цяпа. Надявам се навън да не вали, защото току-що си издуха косата и ще е много тъжно, ако ми се намокри и ми бухне. Не знам как е при вас, обаче при мен от най-малката влага, косата ми бухва и това, което съм правила с нея, изобщо отива на кино, така че молете се за мен. Знаете, че в момента, ако се снимате с това огледало и качите снимката с този хаштаг, чакайте да ви го покажа, така да го виждате, може да спечелите комплект бикини и сутиен, така че се включете, ако искате да спечелите. Сега ще ви покажа аз на какво се спрях. Аз много харесах ето този модел. Много красиво седи и към него добавих ето това. И сега се колебая между нещо много секси, без подплънки, само дантела. Ето това, което също седи много красиво. И това е третия вариант, на който съм се спряла и се чудя дали не вземам него. Много благодаря! Хубав ден! Влязох само за тампони, за грим. Здравейте, малко по-късно днес, нямаше какво да се не предъня, но сега вечерта отиваме на едно специално събитие на The Great British Fashion Show по покана на едно превъзходителство посланник Ема Хопкинс, който ще се проведе в резиденцията на посланника. Сега съм тръгнала на там, на време съм и нямам търпение да видя какво са ни подготвили. Знам, че ще има модно ревю на известни брандове, така че ги идвате с мен. За първи път присъствам на такова нещо в такъв формат, така че се вълнувам малко и се надявам и вас да ви бъде интересно да видите какво точно ще се случи. С слушалки съм, защото слушах музика, докато пътувах насам и време да отиваме на ревю.
Вече съм вътре, тук ще се проведе ревюто. Сега ще очаква всички да се появят. Аз подредних малко с около 15 минутки. Сега ще отида да си взема нещо за пиене. После може да разгледаме останалите места. Така, ето издавам ви бързо една тайна, как ще изглежда един от адвент календарите и какво има в него. От сега да се подготвите, за да сте готови да си ги купите, когато излязат. Започна с работа на компютъра, сега вече е на обяд и аз тръгвам, имам един ангажимент навън, сега ще ви покажа с какво съм облечена и след това като се прибера ще ви покажа и последните пратки, които получих. Има и много интересни неща за кучета, така че останете още мъничко, просто сега много бързо ми ще ви покажа след това. Това е туалетът ми за деня, с кожана пластам, която е от Shein, ботите, които вече сте виждали от Deichmann и тази блуза, която всъщност е нова. И вчера получих от една поръчка, която направих от H&M миналата седмица, обаче мисля, че съм си взела много малък размер. XS е много е красива, но ако сте като мен, вземете си S. Тази ми е много, много тясна и постоянно ми се вдига, а всъщност този декоративен шеф трябва да седи тук отдолу. Да, това е Лори, която поводява до мен, защото ни обръща внимание. Да, аз излизам и ще се видим отново, когато се прибера. Здравейте отново, аз се прибрах, ако ви изглежда малко странно, това е защото току-що ме валя дъжд и косата ми малко се развали. Но, както и Дейв, днес опитах да накъдря, въпреки че къса мисля, че ще мога и така да я нося. Реших да ви покажа неща, които съм си поръчала. Ще започна първо с нещо, което може би ви интересува, ако имате кучи и котки като мен. Знаете, че сменихме клиниката на Котана и ветеринарите там ни посъветваха да пробваме още един метод, с който да помогнем на кучето и на котката да се разбират. А именно такъв спрей, който е с феромони за котката и каишка с феромони за кучето. Feliway Friends е спрея и се препоръчва, когато в къщата има повече от едно коте и се бият и така нататък. Успокоява ги, кара ги да се чувстват сигурни и спокойни. Къщата за кучета работи на същия принцип с феромони и двете имат горе-долу едно и също действие. Решихме да пробваме, въпреки че не са ефтини продукти. Спрея го намерихме за 53 лева, а къщата е 39 лева. Купихме ги от зоомагазин Степанов. Ще ви излъжа, не съм сигурна, Боби ги е взимал, но решихме да рискуваме и да пробваме нещо, тъй като искаме и двете животни да се чувстват добре. Ветеринарите, които ни ги препоръчаха, казаха, че техни клиенти са с много смесни мнения, някои много ги харесват и виждат ефект, други не виждат никакъв ефект. Аз ще ви държа в течение как се чувстват нашите две животинки с тези двечките, но като цяло е добре да вземем нещо, което успокоява котана, защото не искаме да я стресираме, искаме тя да е спокойна и щастлива, както е била до сега. Така че това е нещо, което ще продължим да ползваме. Един такъв пълнител стига за един месец и къщата действа един месец, така че всеки месец трябва да се купуват, което не е малък разход. Но пък ако наистина помага, нямам против да го давам, ако наистина това е цената на спокойствието вкъщи и това всички да са щастливи и здрави. Така че ако ви имате опит с такива продукти, може да ми кажете дали при вас се е получило, дали е имало ефект или не си заслужава парите. Ние го имаме вече от няколко дни, честно казано не забелязвам никаква разлика, но ще ви държа в течение, тъй като знам, че тези неща отнемат време. Продължаваме с още покупки от H&M обаче. Миналата седмица направих поръчка, защото постоянно ми излизаше една реклама. Чакайте, че Лори малко шумоли. Излизаше ми една реклама на кучешки пуловери навсякъде в Инстаграм. И аз разгледах, сториха ми се добри, бяха по 25 лева, викам, аре ще поръчам. И така поръчах на Лори тестово пуловерчета. Поръчах този, който всъщност видях от рекламата и беше 25 лева. И след това открих и този, който е коледен от миналата година и беше намален на 14 лева, ако не се лъжа. И двете са в размер XS и мисля, че това е най-малкият размер, да. На нея и става, единствено ни покриват, до пето.
Този десен няма да го носим сега, ще го носим покрай Коледа, но ми се стори много сладък. Ще сложа после и кадри как седи върху нея, въпреки че тя не е много щастлива, но този ми е абсолютен фаворит, искам да ви кажа, че е страхотен. Ох, много ми харесва, много ми харесва топчетата и изобщо е супер тренди, много сладък. Ето тук има място за кръчетата и тя е голяма сладорана с тях. Не са и много приятни, тя просто не е свикнала да носи нищо. В принцип дори на гръдника, с който разхождаме, не е приятен, тя не го търпи. Но се надявам да свикне с тези неща, защото според мен първо ще бъде топличко, когато навън стане още по-студено. Второ, изглеждат много сладко. Сега ми остава да си довърша работата на компютъра. Имам да довършвам някои неща, работя по един договор, който трябва да финализирам. И също така трябва да подготвям видеа и постове. Опитвам се да си планирам есенното съдържание в няколко седмици напред. Не винаги ми се получава, тъй като изникват някакви неща, особено със седмичните влогове. И се чудя дали да не започна отново да качвам по 3 видеа седмично, защото в момента има много теми, за които искам да си говорим и не искам да ги отлагам повече, а пък всъщност качвам само 2 пъти седмици, и като едното е седмичен влог, не ми остава време за другото, така че може да оставите в долу коментар дали искате да виждате 3 видеа седмично и ако да, кои дни, като имате предвид, че деня, който със сигурност ще качвам, е неделя. Петък също много ми харесва като ден за качване, но може и някой ден от предните в седмицата да измислим нещо и да качвам още едно видео или да е твърдо, или да е бонус. Не знам, оставете коментар дали ви се гледат повече видеа от мен. Не знам дали ще имам свободно време всяка седмица да го правя, но ще се постарая. Особено ако успея да се организирам малко по-добре, ще се опитам следващата седмица да се направя нов работен график, защото да ви кажа да си работите от вкъщи за себе си, изглежда много супер прекрасно, много приятно, обаче всъщност имам такива моменти, в които съм супер демотивирана и имам неща за правене, проекти за предаване, но не ги осъществявам, защото отлагам, знам, че имам утре или други ден, или до вечера, или до вечера към 12:30 и всъщност доста отлагам нещата, но съм решила да се взема в ръце и даже може би ще направя едно специално видео посветено на това как да се мотивираме за работа и как да бъдем по-продуктивни, защото всъщност покрай лятото, последния един месец, свързан с почивки, ремонти и така нататък, много неща останаха на заден план и забавих видеа, които исках да снимам, отлагах ги и съм решила да спра да отлагам каквото и да било. Препоръчвам ви и вие да спрете да го правите. Така, другото, което ми предстои днес е да направя едно постно зеле. Много обичам постно зеле, много обичам да го правя, много обичам да го ям. Боби също много го харесва, така че вечера ще направя едно постно зеле. Също така очакваме сега в събота или в понеделник да дойдат от Виденов да ни сложат и останалата част от кухнята. Вече е почти готова, нямам търпение да ви покажа докъде сме стигнали. Всъщност вие сте видяли, мисля, че малко по-рано, но като цяло много ми се иска да заснема отделно видео, в което да обобщя всичко. Затова може би тук или в следващото видео може да ми оставяте отдолу коментари с какви въпроси свързани с ремонта имате, за да мога да си ги извадя и да направя видеото максимално полезно, кратко и да не е 40 минути, въпреки че знам, че много от вас ги харесват, но мисля, че когато е влог и е по-динамично, е окей да е 40 минути, но когато човека срещу вас седи и ви говори, мисля, че ще ви дойде в повече, ако си говорим толкова дълго време. А не ми се иска да изпадам в поредици, свързани с ремонтирането, защото ще го проточим пак много и не се знае кога ще приключи. Така че оставете ми, ако имате въпроси, свързани с ремонта, ще отговарям на всичко, кое откъде и колко струва, питайте, всичко ще ви кажа. И да, някои неща не се получиха така, както на мен ми харесват, за някои неща си ги представях по един начин, но в изпълнението им се оказаха не точно така, както аз ги виждах в главата си, но тук е може би нашата грешка, че не работихме с интериорен дизайнер, ами сами направихме всичко. Нали, освен интериорен дизайнер, който ни направи плана за кухнята, който е част от екипа на Виденов, но като цяло, абе това ще го обсъдим в отделно видео, свързано с ремонт, така че оставите въпросите и да, стискайте палци да дойдат в събота, за да мога събота и неделя да изчиста, да подреда всичко. Също така много ми се иска да направя видео и с организация и подреждане на кухнята. Искате ли да видите такова видео, в което само показвам как ще подредя нещата, тъй като за първи път, откакто сме в този апартамент, ще имам толкова много шкафа, преди имах само шкаф и половина, в който ми седяха абсолютно всички неща и беше наблъскано и беше абсолютна бъркотия, така че сега за първи път имам толкова много шкафове, толкова много места, на които мога да прибирам разни неща и как ще ги организирам и какво ще направя, ако ви е интересно да видите, ще заснема такова видео. Не че съм експерт, но ще ви покажа какво съм направила и какво съм измислила. В момента все още проучвам някои неща, набелязала съм си някои неща, но ще започна, когато вече е готова кухнята и вече имам ясна представа колко големи и къде и какво може да се сложи.
аз и моята къдрава коса ви оставяме за момента. Отивам да си свърша работата. Също така, може би следобед ще излезем с Лори, тъй като имам работа да изпращам някои пратки в до куриерската фирма, така че ще се наложи да излизаме, въпреки че навън преваля май. Дано не вали повече, защото Лоринда не обича да се разхожда в дъжд. И така, ще ви държа в течение, ще се включа. Спокойно, спокойно, да. Опъвай се. Ще се включа до вечера с постното зеле. Няма да ви давам рецепта, защото предполагам, че всеки един от вас знае как се прави постно зеле. Само ще ви се включа, може и тогава си поговорим за нещо. Като цяло тези дни нещо ми се е разговорило. Но сега говори се развълнува нещо, така че аз ви оставям. Правя си нещо набързо за хапване и се занимам с работа, защото, както ви казах, много неща. Ау! Но, тъй като има много неща за правене, отивам да си направя нещо за хапване и сядам да си свърша работата, пък след това ще се включим за постното зеле. И тази малка мишка! Постното зеле е готово, стана много вкусно. Реално слагам само зеле, моркови, домати, сол, черен пипер, червен пипер, сминдух, чесън, лук, Лори се задавила с нещо и дафинов лист. Това е всичко, което слагам вътре. Много вкусно става. Нали, мила моя? Много вкусно. Чакай, ти искаш. С това смятам да сложа край и на седмичния влог. Благодаря, че останахте до края на това видео. Ще се видим отново съвсем скоро. Ще ви държа в течение какво е станало с ремонта. Както ви казах, след няколко дни ни слагате последните шкафове, така че ще има видео за ремонта. Оставете си въпросите отдолу и благодаря, че останахте до края на видеото. Ще се видим отново съвсем скоро. Чао, чао!